Здравейте на всички и добре дошли в канала World of Bleach. В днешния клип ще разкажа за моят любим капитан Зараки Кенпачи. Ще говорим за неговата история и колко всъщност е силен. Това видеото е разделено на части, така че ако ви интересува нещо дадено, може да го видите. Ако имате някакво друго мнение от моето, може да го напишете долу в коментарите. Историята на Зараки Кенпачи. Историята му започва като малко момче, който дори не знае името си. Затова избира да вземе фамилното си име от района, в който някога е живял – Зараки, който бил район 80 на северната алея на Рюконгай. Окръг 80 бил най-лошият, най-беззаконният район, пълен с крадци и убийци. Като момче, живеещо по улиците, Зараки попада на мъртво тяло на Шинигами, взима неговото зампакто и го прави своя. По-късно той се натъква на Ячиро Онохана, като по инстинкт започва да се бие. Битката била първия път, когато Зараки изпитал страх, а в последствие и първата битка, на която се радва, след като се отегчавал да убива слабите. От страх да не загуби от нея, той по-съзнателно запечатал силата си, за да им позволи да се бият по-дълго и следователно губи от нея. Тя вижда неговия потенциал и го оставя да живее, а той започва да й се възхищава и иска да се бие като нея. Малко по-късно, като млад мъж в 79-ти район, Зараки се натъква на малко момиче. Той я нарича Ячиро, в памет на единствения човек, на когото се е възхищавал, след като тя не показва страх от неговия меч. Името Косаджиши е избрано, тъй като това е кварталът, от който идва, където родителите й са били убити, малко преди пристигането на Зараки. На този ден той приема името Кенпачи, титула давана на най-силния шинигами. Във всяко поколение този, който е убил най-много врагове и е спечелил най-много битки. По-късно той има среща с Икако и Юмичика, преди да влязат в Сейритей. Ючиро предупреждава Икако да не се бие с Зараки, защото е лоша идея, но Икако не приема предупреждението сериозно и решава да го предизвика. По време на битката Зараки не е особено очарован от Икако и решава да го атакува с един бърз удар, което довежда до загубата в битката. Икако се ядосва, Зараки просто си тръгва без да го довърши, като му казва, че не се интересува от слаби, които не могат да се бият. Икако, мислейки, че се подиграва с него, поисква от Зараки да го убие, но той изгубва своето търпение и изграчва Икако и го пита защо крещи за смърт, като толкова обича да се бие. Зараки му обяснява философията, която трябва да следват хората като тях. Не признавай победата и не търси смъртта. Първо умри, после признай победата. Когато загубиш, но не умреш, това просто означава, че си имал късмет. В тези моменти мисли само за оцеляване и мисли само за убийството на човека, който не успял да те убие. Малко по-късно Зараки убива Кенпачи Киганьо, капитана на 11-та дивизия, с един удар пред очите на над 200 членове на дивизията. Според трето изпитание на квалификацията на капитан, Зараки става новият капитан на тази дивизия. Бивайки капитана на 11-та дивизия, той става и официален носител на титлата Кенпачи, както и става 11-тият човек, който държи титлата. На следващия ден, по време на първото обращение на Зараки към неговата дивизия, той е поздравен от Икако, който вече е станал шинигами. Икако казва на Зараки, че се е върнал точно както предложи, карайки го да се усмихне. За първ път го виждаме, когато се бие с Ичиго Куросаки. Зараки признава, че разбира защо Икако е загубил от него, отбелязвайки, че Ичиго все още е по-слаб от него. Така че той решава да даде шанс на Ичиго да се бие. Зараки, оголвайки гърдите си, казва на Ичиго да го стреля навсякъде, където си поиска и да не се въздържа. Когато Ичиго отказва да атакува невъоръжен противник, Зараки, докато го хвали, казва, че това е просто недостатък и макар да го оценява, Ичиго трябва да запази симпатиите си за някой друг. Той атакува Зараки, но учуден не прави изразкотина. Зараки го пита защо е изненаден, че мечът му не може да го посече и избутва Ичиго назад. Двамата се сблъскват и битката продължава, като Зараки, въпреки че има надмощие, е щастлив да види как Ичиго се подобрява. Когато Зараки коментира как Ичиго използва звуците на своите камбани, за да определи позицията си, Ичиго пита дали го подценява.
тъй като не е пуснал своя Занпакто. Зараки обяснява, че неговият Занпакто няма име и тъй като никога не е имал печат върху него, в момента е в истинското си състояние. Ичиго с облегчение да чуе това атакува още веднъж. Зараки, спирайки го, обяснява допълнително състоянието на Занпактото. Той прокарвайки своя Занпакто през този на Ичиго и пробожда Ичиго в гърдите. Зараки казва на Ичиго, че го е предупредил да не отпуска духовния си натиск и той е отслабнал, защото е видял шанс да спечели. Разочарован, че битката е била толкова лесна, прибира меча си. Но за голяма изненада на Зараки, Ичиго става придружен от голям изблик на духовен натиск. Ичиго атакува Зараки, изненадвайки го още повече. Му нанася сериозни наранявания на лявото рамо. Зараки, отклонявайки следващата атака на Ичиго, забива меча си в близката сграда. Зараки започва да се смее и става изключително развълнуван. Той, хвърляйки се към Ичиго, оставя лицето си да бъде порязано от острието, само за да се доближи до Ичиго. Докато битката ескалира още повече, Зараки, въпреки нараняванията си, продължава да се бие, учейки Ичиго на мотивацията зад неговата личност. Зараки, осъзнавайки, че и двамата с Ичиго са равни, наслаждавайки се на чувството и еуфорията на момента, сваля превръзката си, отбелязвайки, че смята Ичиго за достоен противник, така че има смисъл да се бие с пълна сила. Двамата, освобождавайки духовния си натиск, тичат един към друг, за да нанесат последния удар, освобождавайки достатъчно духовен натиск, за да срути всички сгради около тях. Битката завършва наравно, като Ичиго пада първи, извинявайки се на приятелите си, докато Зараки го гледа от високо. С кръв от рамото, Зараки поставя под съмнение извинението на Ичиго, наричайки го глупав, докато той му дава победата в битката, преди да падне малко след това. По време на Хуеко Мундо арката, Кенпачи се изправя срещу Грейми заедно с Бякуя Кучики. След като Бякуя атакува Ями с Сукацу, Зараки отрязва единия крак на Ями, карайки го да падне. Когато Ями се опитва да го удари, Зараки отрязва 3 от пръстите му, а Ями, крещящ от болка, държейки ранената си ръка, забелязва Зараки на ръката си, който изтичва да го удари по главата. Зараки отрязва друг крак на Ями, карайки спадата да падне. Той признава, че е корав и е разочарован, тъй като Ями лежи в безсъзнание, което го подтиква да извика Бякуя, за да го довърши. Ями, изявявайки присъствието си, се готви да стреля по тях с Серо. Докато е изстрелян силният взрив и двамата избягват атаката. Огромната форма на Ями е извадена от равновесие от мощната атака на двамата капитани, но той, оцелявайки, се изправя наранен и вбесен. Зараки заявява, че е изненадан, че Ями е оцелял. След като се трансформира, той предупреждава капитаните, че това, което го ядосва повече, е последното нещо, което иска да направи, тъй като освобождаването му Ира увеличава силата си, колкото по-ядосан става той. Той, подигравайки се на Бякуя и Зараки, казва, че ако те го ядосат още повече, той ще се погрижи смъртта им да бъде унизителна и болезнена, но капитаните го побеждават без много усилия. Зараки в Хилядолетната кървава война е един от най-развитите персонажи в цялата поредица според мен. В началото се появява с нагласа да убие Юха, като извод, че той е най-силният като шеф на щенрицарите, след като побеждава 3 щенрицари. Той се втурва напред, атакувайки Юха, който блокира атаката му с меч, което води до огромна ударна война, унищожаваща района около тях. Скоро след това Зараки е лесно победен от Юха, който държи окръвения капитан за гърлото му, заявявайки, че е смятал капитана за един от техните 5 специални заплахи, но за щастие Зараки е спасен от своя капитан-командир. Come on, if you'd said you were gonna make yourself stronger than steel, then it wouldn't have taken me 2 blows of my sword to bring you down. Hey, what's with that look? Did you really think I couldn't cut you? Listen, little man. That puny imagination of yours can't dream up anything I can't cut down. You'll die a slow and painful death, but if you're lucky, you won't be conscious long enough to... What's wrong? You didn't forget to harden your body, did ya?
По-късно по време на втората атака на щенрицарите, Зараки усеща, че рядството на Ячиро отслабва. Преубивайки близката стена, той изразява разочарованието си, когато открива, че Греми е този, който създава проблеми. Греми повдига земята, като по този начин подготвя полето за тяхната битка. Зараки се втурва към него, но острието му е спряно. Чувайки как Греми обяснява как може да го спре, като се представи, че кожата му е достатъчно устойчива. Зараки продължава да го нарязва, заявявайки, че може да пробие всичко, което Греми може да се представи. Зараки е заобиколен от вода и пада в пукнатина в земята, която след това се затваря. Той се освобождава и, носейки Ячиро, отново се опитва да посети Греми. Отбелязвайки, че силата на Греми изглежда вече не действа върху Ячиро, Зараки спекулира, че това е така, защото той отместил вниманието си от нея. Греми отбелязва, че Зараки е измислил как да деактивира силата му. Потвърждавайки това, Зараки пита Греми дали иска да се бие и му напомня за твърдението му, че е най-силният Куниси. Докато Зараки се хвърля напред, Греми го заобикаля с десетки правоъгълни колони, които той лесно прорязва. В крайна сметка радостният Греми създава няколко дозини картечници около себе си и кара всичките да стрелят по Зараки, който излиза само с леки наранявания и отбелязва, че мечът му най-накрая започва да се забавлява. След като ранява Греми на няколко места, лекувайки си раните, Греми казва, че ще разкрие най-силната си техника преди да създаде свой клонинг. Когато Зараки атакува Конинга, Греми разкрива, че няма да умре и посочва огромен метеорит, летящ към тях. Докато Греми казва, че тази атака ще залечи Зараки, той казва на меча си, че е страхотно да намери нещо, което все още не е разрязал, и го нарича Нозараши. Когато Греми му казва, че не може да унищожи метеорита, Зараки скача към него, освобождавайки истинската форма на Нозараши. Зараки унищожава метеорита, карайки парчета да падат около него, докато стои със своя шикай. Греми го нарича чудовище, защото е в състояние да унищожи метеорит с една атака, което кара Зараки да заяви, че може просто да разреже всичко. Заобикаляйки Зараки с повече свои клонинги, Греми обяснява, че това означава, че той просто ще трябва да убие Зараки с нещо, което няма форма, и го затваря в голям джоб на пространство. Зараки започва да бълва течност от устата и очите си, докато крещи от болка. Докато Греми обяснява как ще умре бавно и болезнено във вакуума на космоса, но той разполовява един от клонингите на Греми, измъквайки се от празнотата в процеса. Зараки е погълнат от огромна експлозия, която оцелява с изгорено и отряскано тяло. Отбелязвайки това като доказателство за чудовищността на Зараки, Греми заявява, че той просто ще стане по-силен от Зараки и се втурва към него, докато вените му изкажат, само за да може тялото му да започне да се разкъсва във въздуха поради мускулите и сухожилията му, които растат твърде бързо. Докато Греми пада към земята, Зараки го критикува, че е загубил, защото си го е представил като чудовище. Тежко ранен, Зараки се приближава до победения щенрите, чувайки обясненията на Греми за собствената му загуба и истинското му тяло. Изненадан, Зараки наблюдава как Куинсито се разпада и загива. По-късно Зараки е отведен в лабораторията на Урахара, където Китаки го лекува. Зараки пристига в новопреобразеното царство заедно с Немо и Майури. Тримата се срещат с Пернида, Зараки решава да го убие, но Пернида започва да расте за него в голям шок. Зараки забелязва, че ръката му е още по-изкривена и веднага я откъсва, за да предотврати повреда на останалата част от тялото, което кара Майури да го похвали за това. След като Пернида е убит, Икако и Юмичика поставят Зараки в една от капсулите на Майури, за да се възстанови. Известно време след това липсващата ръка на Зараки е възстановена и излиза от капсулата. След това той пристига в битката на Джерард Валкирия с Хицугая и Бякуя. След като научава за способността на Джерард да се възстановява от наранявания и да става още по-силен, Зараки решава да види какво ще се случи, ако го разбие, и атакува. Когато Джерард се изтъпва, Зараки просто го хваща за краката и го върна назад, преди да го атакува още веднъж, карайки Джерард да блъсне с удар по щита си, преди да извади собствения си меч Хофнунг. Освобождавайки своя Занпакто, Зараки се блъсква с Джерард и успява да го избута назад, преди да скочи във въздуха, само за да бъде изненадан, когато получава голяма рана на гърдите си,
вика в острието на Ховър. Докато кръвта шурти от раната му, Зараки се чуди какво се случва, което кара Джерард да твърди, че чудото дава форма на желанията и емоциите на масите. Това увеличава размера му и прави Хофрунг неразрушим. Зараки се присмива на Джерард, че се дължи като клиширан злодей, само за да може Джерард на свой ред да му се присмива, че все още не е осъзнал разликата между тях. Зараки и Джерард започват да спят, като двамата си правят комплименти за скоростта и рефлексите си. Хицугая се опитва да се намеси, но Зараки го смава на земята и му казва да стои на страна от това, като Бялка се съгласява, което кара Хицугая да посочи как Зараки смята Джерард за достатъчна заплаха, за да свали превръзката на окото си. Докато Зараки и Джерард продължават да се сблъскват, като Зараки бавно, но сигурно губи, Джерард посочва намаляващата сила зад неговите удари, пред да го разбие в земята. Изведнъж Ячиро се появява пред Зараки и му казва, че забавлението едва сега е започнало, докато енергията започва да тече по ръката на Зараки от мястото, където тя го докосна. Ячиро отбелязва, че Зараки би могъл да протече всеки, ако я използва правилно, преди да разкрие, че това е силата, известна като Банкай. Приземявайки се на земята, Зараки внезапно изревава и откача назад, докато Джерард се променя и активира своя Кунши Волстендинг Аштенонинг. Зараки се опитва да удари Джерард, но дясната му ръка внезапно се разкъсва и щупва. Но Зараши или бившия му лейтенант Ряцо му обяснява, че тя освободила повече от силата му, отколкото тялото му може да поеме, което кара Джерард да удари Зараки в земята и да изпадне в безсъзнание. Зараки оцелява в битката и 10 години след поражението на Юха, след като Ячиро вече я няма, той се отправя към церемонията по повишаване на новия капитан на 13-та дивизия с своя лейтенант Икако и Юмичика. Сега да поговорим колко всъщност е силен Зараки. Кенпачи в поредицата винаги е търсил достоен противник, с който може да се бие без да потиска силата си. Като по-малък се изправя срещу първия Кенпачи и той чак тогава изпитва някакво удоволствие и страх в битка. Зараки успява да я изненада и да забие меча си в гърдите й, което води до белез, които дори тя не може да излюкува. А Унохана се води според Солсайдото за най-опитния лечител. Той даже има превръзка на окото, което измуква рядото му и звънчета, които издават къде се намира, за да му бъде възможно най-трудно в битка, което още повече му казва, че той е много силен. Справя се срещу една от най-силните изпади и той сравнително лесно я убива. Също Зараки убива 3 щен рицари, което изненадва Джуграм и Юха, защото един щен рицар е почти равен колкото на един капитан. Изправя се срещу Греми, който има силата да си представи всичко и то да се сбъдне. Греми затваря Зараки в космоса и той пак успява да се измъкне като го среже. После му хвърля на главата огромен метеорит, който го разрязва на две само с един удар. След това в битката с Джерард, Зараки разбира, че има нещо като Банкай и той веднага го освобождава. Той започва да се движи с невиждана скорост и веднага разрязва ръката на Джерард, изтласква го и го разполовява на две от доста голямо разстояние. Въпреки че е известен като жесток човек, който се бори за собствените си интереси, действията на Зараки обикновено са за добро. Зараки спира битката, ако опонентът му е твърде ранен, за да отвърне на удара. Не се интересува от битка с слабаци, които не могат да се бият повече и не се чувства длъжен да нанесе смъртоносен удар на всеки, който не може да се бори повече. Зараки редовно проявява голямо уважение към онези, които могат да
прекрачат границите му или дори да го победят. Това беше от мен за този клип. Ще се видим в следващия и до скоро!